Остана ни да разгледаме още няколко неща. Например, как се прави празен solution. Защото когато си пишете домашните, може би искате да си кръстите самият solution по някакъв описателен начин. Говорихме, да, че е добре да кръщаваме нещата по някакъв описателен начин. За това как може да създадем един празен solution, в който да нямаме никакви проекти и просто след това да си наливаме проектите вътре. Ей тук горе, в search bar-а, може да напишем blank solution и да потърсим дали може да създадем такъв проект. Избираме и тук blank solution и може да го кръстим по някакъв описателен начин. Например, ако ще си пишем домашното поведение в програмирането, може да го кръстим и така. Intro to programming homework. И това е някакво така хубаво описателно име. Ако го погледнете, веднага ще сетите, че тук ви е домашното за въведение в програмирането. Цъкате ОК. Така. И сега, ето тук, можем да видим, че имаме един празен solution, в който няма никакви проекти. Ако искаме да си добавим проект към него, например задача 1, може и от тук, десен клик, Add, New Project, и да си добавим нов конзолен проект. Тук може да го кръстим както преценим. Например, ако задачата се казва Print Numbers, да принтираме някакви числа, можем да кръстим solution-а Print Numbers. Ей така. Цъкаме ОК. Така. И Visual Studio ще ни създаде ново проектче. И ни налива дефолтния код на конзолния проект. Така. Сега, ако искаме още едно проектче, винаги може да си добавим. Например, някаква друга задача. Мисля, че в домашното имаше една задача, която се казваше H. Ще направим едно проектче за H. И ни се добави и то. Сега да кажем, че по някаква причина аз вече не искам проектчето Print Numbers да е в моя solution. Или пък се объркам и го изтрия. Мога да го изтрия с Delete. Изтривам го с Delete, обаче сега искам пак да го добавя. Как мога да си добавя някое проектче, което съществува? Хубавото е, първо, че ако си отворя папката на проекта, всъщност проекта Print Numbers не се е изтрил наистина, той просто е махнат от solution-а. Ако искам да го върна, мога да right-кликна върху solution-а, да отида на Add, Existing Project, т.е. да добавя вече съществуващ проект, да вляза в Print Numbers и онзи CSProj файл, който по-рано казахме, че не трябва много да го пипаме, защото нещата се чупят зловещо, може него да го изберем. И проекта Print Numbers ни се добави отново. Сега, естествено, трябва и Program CS да го преименуваме добре, тук да махнем юзингите, които няма да използваме, тук да махнем пак нещата, които няма да използваме и да преименуваме нещата с смислени имена. Като общо взето, това е за blank solution. Искате да го използвате, когато искате първо да си направите solution. Без някакъв начален проект в него. Така, като сега ще си поговорим за така няколко още практически насочени неща. MSDN вече го разгледахме малко. Като в MSDN отначало, особено в следващите, през следващите една-две лекции, ще има доста неща, които няма да разбирате. Това по никакъв начин не трябва да ви спира вие да се робите в MSDN и да четете статиите и описанията на нещата от C-Sharp там. Нещата, които в момента не разбирате, просто им трябва малко време, докато вземете достатъчно материал, за да започнат да ви стават полезни. Дори да не разбирате нещо в момента, тези неща ще са ви по-полезни, колкото повече научавате от самият език. Като, ето тук, ако дойдете, така C-Sharp MSDN в браузъра и потърсите, може да цъкнете, ей тук, на Tutorials. Така, и ето тук има доста тюториалчета. Така, ей тук има някакви неща за Hello World, за command line параметри, има някакви неща за масиви, вече някакви по-адванс неща. Може да видите Hello World и може да видите command line parameters, ако се чудите какъв всъщност е този string args. Като си, като си създадем един C-Sharp проект и в скобичките на main функцията има там някакъв string args. Може да разберете какво представлява, той е от тук. Като цяло за по-напред ще ви по-полезни. Като аз сега искам да ви покажа нещо, което по принцип не е част от презентацията, но пък е доста важно да го видите и да опитате и вие да го направите, защото то всъщност е свързано с терминала и с използването на терминала или на конзолата.
Зависи как предпочитате да й казвате. Като аз как мога да си отворя всъщност една конзола? Ами мога е тук да цъкна и да напиша CMD. Е, тук ще ми излезе Command Prompt. Мога да цъкна върху него и тук ще ми се отвори една конзола. Като тя ще ми се отвори в директорията на текущия потребител. Това се е, в конзолата все едно сте си отворили Explorer-а. Само дете интерфейсът е малко по-различен. И пак можете да правите някакви интересни неща през конзолата. Може да си навигирате в файловата система, може да си копирате файлове, да си създавате файлове, да пишете в файлове, да четете от файлове, да си създавате и папки и така нататък. Защо ще го показваме това нещо? Ами, като понапреднете малко в програмирането, ще видите, че много от нещата се правят с терминала. Много инструменти за разработка се използват през терминала. Ще видите, например, тези от вас, които ще са част от JavaScript трака, ще видите, че примерно тестовете за JavaScript и много от JavaScript нещата, които ще пишете, се подкарват през терминала. И затова е много важно да имате добра култура на работа с терминала. Защото това ще ви позволи да се фокусирате върху това да учите JavaScript, а не да се борите с терминала, така че изобщо да си подкарате, нали, някаква супер проста програма. Така, като всъщност, как можете да си отворите, нали, в някоя папка терминал? Тоест, нали, както примерно аз като кликна два пъти тук и папката Hello World ще ми се отвори, нали, в Explorer. Как мога тази папка да я отворя в терминал? Еми, мога да кликна Shift и дясно копче. И ей, тук ще имам една опция. Отвори Command Window тук. Нали, Open Command Window Here. Ако цъкна тук, ще ми се отвори едно терминалче. Сега може да забелязвате, че моето терминалче всъщност е бяло. Нали, с черен фон. Ако това, което отворих преди малко, беше черно. Нали, с сиви букви. Онова терминалче беше дефолтното. Как може, всъщност, вашето, ако изглежда, нали, по-различно, как можете да смените начина, по който изглежда? Ами, ей тук отгоре, right-кликате, отивате на Properties, и ето тук от фонт можете да си изберете колко голям да е шрифт. Нали, аз, примерно, сега ще го сменя на 24. Нали, може да си изберете също така, нали, какви да са цветовете. Ей тук, например, ако сложа бекграунда да ми е, например, не знам, сивичък, сложа сив бекграунд и натисна ОК, нали, ей тук избирам бекграунд и тук цъкам на сивото, ако натисна ОК и виждате, първо, че ми се смали шрифта, защото го избрах преди малко, и второ, че терминалчето ми стана сивичко. Така че, така може да го промените така, както ви харесва. Нали. Ако искате, може да го направите розово, пембено, нали, както ви харесва. Ето тук може да го правите по-прозрачно, нали, да става прозрачно, което е, нали, мазна работа. Така, като, нали, поиграйте си с това нещо, разгледайте ги тези опции, нали, има още опции вътре, разгледайте ги, за да си направите терминалчетата да са ви приятни за гледане. Като какво може да правим в това терминалче? Ами, има няколко много прости команди, нали, няколко много прости неща. Ние всъщност как правим нещо от тук? Ами, ей това нещо тук ни казва, че ние се намираме в тази папка. Така, и сега ние може да напишем нещо, някаква команда. И след като напишем командата, може да натиснем Enter и тя да се изпълни. Нали? Примерно, ако напиша някаква несъществуваща команда, примерно Гошо, защото команда Гошо няма в Windows, нали, натисна Enter, терминала какво ще ми каже? Ами, аз Гошо не го познавам. Нали? Не знам какво е Гошо. Съответно, нали, не знам и такава команда и не мога да го изпълня. Но пък, примерно, една команда, която е смислена, е командата dir. Командата dir ще ни извади един списък с всички папки и файлове, които има в текущата папка. Тоест, сега ако натисна Enter, нали, терминалът ще ми извади всичко, което има в папката Hello World. И натискам Enter. И всъщност, какво ни казва? Ами, ти се намираш на Volume C, нали, вървиш под Windows, тук е някакъв Serial Number, директорията е и тая. И тук това е един списък с файлове. Тук има тези двете папки с точките, са си някакви на Windows. Нали, нас не ни интересуват. Нали, по-интересно е, че има една папка Hello World, как разбирам, че е папка, ами е тук в тази колонка пише dir, което идва от директория. Щом има такава, нали, щом пише dir пред някоя папка, нали, това означава, че това е директория. А е това е SLN файла, който също се намира в тази директория. И ако дойдем ето тук, можем наистина да ги видим, че и двете са тук. Така, сега, какво става, примерно, ако искаме да отидем
нали, в папката Hello World. Как можем да отидем там? Ами имаме една команда, която се нарича CD. CD откъде идва? Ами CD идва от Change Directory. Тоест промени ми директорията. И сега ако кажем промени ми директорията на Hello World и натисна Enter, вече ще вляза в папката Hello World. Това беше пътечката, в която се намирахме преди да изпълним командата CD Hello World, а това е пътечката, в която се намираме сега, след като сме изпълнили командата. И сега аз тук, ако направя dir, т.е. да видя какво има в тази папка, какви файлове и папки има вътре, натискам dir и виждам, че има някакви различни неща, което е напълно естествено, защото ние тук що сменихме папката. И какво има вътре? Ами вътре има някакъв app.config, има bin, има C-sharp файл, който направихме преди, има Hello World и така нататък. Ето тук, ако се върнем в Explorer-а и отворим папката Hello World, ще видим, че тези неща наистина са там. Тоест, ние можем да си навигираме през терминала съвсем спокойно навътре в папките. Добре, обаче сега, ако искаме да се върнем в предишната папка, какво трябва да направим? Ами пак можем да го направим с CD. Ето по този начин. Казваме CD, разстояние и две точки. Като кажем CD две точки, това ще ни върне едно ниво нагоре. Нали? Ето така. Enter. И вече сме в предишната папка. Нали? Виждате, че ето този път тук е по-къс от горният. И сега аз ако напиша dir, всъщност ще видя, че тук имам папка Hello World и един solution файл. Тоест аз съм обратно в папката, от която започнахме. Добре, обаче какво ще стане, ако примерно кажа CD, нали, Пенчо. Нали, искам да отида в някаква папка, която не съществува очевидно. Еми, терминала ще ми каже, не мога да намеря тази пътека, съжалявам, не мога да отида там. Добре де, обаче, ние ако искаме все пак да имаме папка Пенчо, какво като системата не може да намерим и ние искаме да си я направим. Как може да си направим папка Пенчо? Нали? Или папка както искаме да я кръстим? Ами, отново с команда в терминала, може да кажем и така. mkdir, което идва от make directory. Нали, направи ми директория. И ако кажем mkdir Пенчо, така, това ще ми създаде директорията Пенчо. Как мога да разбера дали ми е създадена директорията? Ами ще видя какво има в тази папка. Ще кажа dir и ето тук вече виждаме Пенчо. Ето го Пенчо. Нали? Пенчо е директория. Съответно вече мога да кажа cd Пенчо. Така. И вече се намирам в Пенчо. Ако кажа dir в Пенчо, ще видя само уния двете странни папки, които всъщност са някакви Windows-ки неща и са скрити. Нали? Няма нищо друго вътре. Така. Добре, сега ако искам да си създам някакъв файл, как мога да го направя? Ами реално има няколко начина. Нали? Единият от тях е с echo. Echo също е една команда, въпреки че има и по-добри начини да се създава празен файл. Ами да кажем, че искам да си създам един файл, нали, който се казва примерно, не знам, notes.txt. Мога да направя и така. Echo, разстояние, нали? И вътре, ето тук трябва да напиша какво искам да има в файла, например hello или ей така, де да знам, notes например, да напиша ей такава стрелкичка, нали, знак по-голямо и да напиша notes.txt. Сега като натисна enter, ако натисна отново dir, нали, това което ще се случи е, че всъщност вече ми е създаден един файл notes.txt. Как мога да го отворя този файл? Ами мога и така да кажа. Просто notes.txt. Нали? Пиша името на файла заедно с разширението му в терминала. И натискам Enter. И виждате, че той ми се отвори с дефолтната програма. И вътре пише notes. Както написахме в командата. Така, ако искам да го отворя с нещо друго, ами вече трябва да напиша името на програмата, с която искам да го отворя. И след това да напиша файла. Сега няма да ви го показвам. Мисля, че общо взето това е достатъчно за сега от към работа с терминала. Упражнете ги тези неща и хубавото е, че имате и задачки за домашно, свързани с това. Ето ако дойдете на Topics, нали? Или по-точно, хайде ще ви го покажа от студентската система, telerikacademy.com. Така. Всеки момент, като заради страницата, ще го покажем. Ей, тук идвате на C-Sharp основи. И ето тук имате линкче към домашното.
нали, условия на домашното за въведение в програмирането. И ей, тук имате много задачки, които е хубаво да решите всички, нали, всички от тях, за да може да се упражните добре. Последната, нали, тя се казва Command Line, и с нея ще може да си упражните уменията с терминал. Нали. Като решете си всички задачи, защото е много важно да практикувате. И също така, за повечето задачи ще ви се наложи да търсите в интернет. Нали, да търсите как се прави нещо или как се прави нещо друго и така нататък. Търсете. Това е едно много важно умение, когато се учите да програмирате. И не само когато се учите да програмирате, а и когато, нали, надявам се, станете софтуерни инженери. Търсенето на информация е така огромна част от това да бъдете софтуерни инженери и да бъдете кадърни софтуерни инженери. Така.